Това се загуби. То обикновено вървеше заедно с тях. Къде се скри? Теди го намери. Вчера въобще не се скриеха и трите. Хайде, давайте, давайте. Толкова е бързо, че не можах с камерата да хвана. Като знаеш, Теди как се ослушваше самичка, като беше. Толкова беше страха, сега виждаш ли колко тя ги. Тя никога не е била толкова. Супер смешно тича. Как може това лъвче, виж му дупето, как гящички. То порасна колкото майка си. Направо колкото майка си стана. Супер голяма. Това се побъркава. Много са смешни тези. Как изтичаш бързо? Приплъзна се. Направо се преби. Разбойник. Ето ги близко. Много е любително. Снимала взем ти. Ето и с нощи така. Толкова правиш опит да наднича от прага. Ще падне го пак. Точно като на детската площадка, тя самоуверено ги разхожда, говори. Какво след нея тичат? Лудница. Какъв живот кипи така. Те как се засилва? Бързо стане. Може тя един месец да стига толкова. стои.